Каква е тази сграда? Не ходим да работим при някакви мутри. Най-великите мутри, които държат всички наши Бойко Борисовци, за гайдите. След тази работа ще мога работим за НЛО, за НАСА, за ООН, за Kaufland, за Lidl, за където си пожелаш. Значи казваш думи, чувам те, но връзката между тях не виждам смисъл. Аз не се чувствам квалифициран да работя в такава сграда. Квалификация? Споко, Лена ми беше чистачка, тук ще ни уреди. Най-висши ми работен опит е в Subway. Добре, че аз, гений от двама ни, си позволих да направя гениална интерпретация на този документ CV. Имаш 20 минути да го научиш. Тук пише, че говоря 7 езика. Испански? Buenos días, mi amigo. Немски? Ich habe eine lange Schlange. Суахили? Тук си ти. Тръгвам си, тотално ще се изложим. Сега ли ще ме изоставиш? След всичко, което направих за тебе. Ето, даже ти взех вратовръзка. Хайде, Мишо. Трябваше да гледам някакъв YouTube туториал за това, че тая вратовръзка... Ами не знам как да правя вратовръзка, бе, човек. Потия си като куче, повръща ми се... Почти съм сигурен, че кучетата не се потят. Добре, че съм ти свикнал. Да се надяваме, че тези горе ще имат запушени носове. Успокой, брат, и всичко ще е наред. Да видя това какво е. Нещо имаше мръс. Да погледна в Google нещо. Извинявай! Много шарено си ви имате тук. Какво да кажа? Доста съм умен. Ние тук в главния ад сме много сериозни хора и работим само с най-висшите техники на детектор за лъжата. И сега нека започнем с няколко контролни въпроса. Не трябва ли да съм свързан за някакви жици? С старите техники да, но с новите технологии е с разпознаване на гласа. Дори може да превежда. Кажете нещо на немски. Я, шнеле! Das ist wunderbar. Да, по-бързо. Това е страхотно. Гледал съм много филми. И сега, за да калибрираме машината, кажете няколко очевидни лъжи. Блузата ми е синя. Аз съм негърка. Никога не съм се кефил на секси града. И аз съм фен. Нали? Кажете няколко очевидни лъжи. Карам Ферари. Баща ми е китаец. Имам 2 ануса. Понякога засича. А сега кажете някоя истина. Имам огромен пенис. Хей! Данъци са кражба. Видяхте ли? И машината е дясна. Тук пише, че сте шампион по хвърляне на ножове. Да, това ми е голяма гордост. Да, спечелих злато на европейското. Сребърен. Класирах се на европейското. Добре, да, спечелих един малък турнир в махалата. Познавам кмета. А някога крали ли сте от работодател? Не. Добре, един телбот от офиса. И лаптоп. И 10 лева от касата. 100 лева. Добре, 5785 лева, но той не ми беше плащал може би 3 месеца. А вие бихте ли убили някой за пари? Моля? Колко пари? Море от пари, планина от кинти. Ще ти кръстят вилата връх Мангизи. Не. Добре дошъл в екипа. А вашата фирма с какво точно се занимава? С търговия. Човешки ресурси. Ние продаваме на хората мечти. Васко, ти поръча ли новата партида жълти картончета? Още вчера. Тая сутрин. Добре, утре ще ги направя.
Сигурно утре цял ден ще цъкам по фейса. Сериозно ли ме назначавате? Много ви благодаря! Яй! Хей, и още нещо. Това винаги съм искал да го видя. Хайде, покажи какво можеш. Хайде, шампионе, ти си. Ехо, ще те помоля никога повече да ме караш да правя такива работи. Моето беше ужасно. Твоето как беше? Моето мина много добре, ама след като ми казаха, че тебе не са те назначили, аз реших да им откажа. Някой лъже. Гладен ли си? Да, цял ден ми се яде китайско. Хайде,